Здравейте, хора! Ние сме с първи епизод на Tropics 2. Това е новата ми поредица. Нацкаме скип. Там най-долу в ляво е скип за тези, които не знаят да четат. Даваме окей, давай. Така. Трябва да съберем мутката. Сега ще играем. Ще ви покажа само една игра. Защото сме мързи за другите игри да ви показвам. Може би е малко тъмно, но... Извинявайте. Другия клип ще се постарая да е по-хумав. Просто нямам фрапс. И снимам с таблета ми. За което много, много се съжалявам. Но... Какво правим сега? И пишете ми на коя игра искате да играя. Някой клип ще ви покажа кои игри имам. Главно предложенията ми е Killing Floor и GTA San Andreas и League of Legends. Ако ми работи League of Legends, да? Не съм го пробвал от кой знае минало сигурно година. Някой мога да ми гипа ваканда. Нищо не се знае. Мога да направя нов специално за вас. Вие ще ми кажете какво да правя. Може би пишете ми в коментарите какво да направя. Сега Саш ще направим само до един остров. Това ще бъде за първи епизод на Tropics 2. И само да ви покажа какво се прави тук. Нали може да си купуваме, но ние няма да си купуваме. Ще играем. Пак на същата игра предишната. И ляда ще ви покажем тази. Даваме. Много е лесно. Така. Просто трябва да преместим плодът с ягодката. Както виждате, една ягодка. И е много лесно. Така да се махна. И това беше сестра ми. Така. Да, знам, малко бърка, но... Сега ще го правя това нещо с бъркането. Ето, готово. И сега виждате тук тези гущерчето. Сега динките тук тези горе 4 трябва да станат с гроздето. И сега трябва да видим какво ще преместим. Може би така. Или не. Точно е така. С динята. И снимам таблета си, честно ви кажа. Защото нямам фрапси, както казах. Или може би не съм казал. Семи едно. И не съм фен на други хора. Хора съм поредицата на Доги. Доги Менчу, Текст Сървайвал. Като цяло... Кажете на кого снимам. Може да почна поредица на Killing Floor. Мултиплеер Killing Floor. За да се изясним. Много бъркам. Ей, ей. Давай. Сега ще ви покажа кое. За трудни ситуации. То понякога ти казвам, не ми показвам. Не мога да се сетам. Не съм играл от доста време. Така, добре. Сега не е ли лайво, че там ще трябва преместа. С динката. И долу ли лавото лукче. Долу, долу. Едете. И така.
Tem a mão do Atene. Mas o boneco é por causa de Cherno. Nem a Vinete. Isto nem é a culpa do homem. Petitilha. И сега ще играем на третото, зелената игра. От втората де, обърках се. На кат карта искат, че играем. Дай, на пратите на тая. Точно на тая ще играем. Аре, е тая. Не, прати, ама какво се прави. Гледайте колко малко кегли са барям. Пълен фейл. Пълен направо. Сега ако не взема паричката, ще се убия. Имам още един опит. Ако не я взема, ще се убия. И ние взех. Ще се убия. Както виждате, много бавно напрегвам. Нямам бърза работа. И надявам се да ми харесате клиповете. Ако не ги харесате, просто ми пишете в коментар. И моля ви, не превъртайте. Ще изпуснете нещо. И после да не кажете, че съм читър. Или нещо такова. Аз даже не знам как да се читна на Tropics 2. Много малко съм я играл. И затова съм толкова зле. Ако искате, мога да си изтегля Tropics специално за вас. И ако искате да ви покажа другите ми светове, само кажете, няма проблеми. Гледайте колко малко пари има. Само позирайте клипа и вижте. Пален фейл. Пален фейл. Ти мога да кажа. И са минали от клипа 7 минути и почти нищо не съм направил. Не, няма поеме нищо, но май ще видим. Не, няма поеме туи. Не можем. Не видях колко пари имаме и самахаме от тук. Отиваме още да играем. Не знам на коя игра, на която иска сестра ми. Тя каза на тая. На тая каза да играем. Щом на тая иска да играем, но окей, няма проблеми. Наша игра се. И съм пълен кръкната игра. Гледай колко бърка зам. Моля те, кажи ми. Така. Добре. Имам доста възможности. Сестра ми викам да й кажа някаква тайна. Направо дей. Човек да погоди направо. Право човек да бъде и ви казвам хора. Мама гениала сета. Нека бъде това с гроздето близкото е тук. И така долу. Да се пробвам динките на места. Не, ще се пробвам онова голямото. Да го активирам. Само трябва да го активирам, да не сина само на него. На грамотевичката. За тези, които не знаят.
Само трябва да натисна на грамотевичката. Само колко не опадат. Имам и друга грамотевичка. Нека да използвам. И 200 пъти снимах този епизод, за да сте наясно. Буквално 200 пъти. Няколко дена. И сега отиваме да купуваме масичката, която ви показах по-рано. И сега почваме да правим това, както и да се нарича. Само трябва да ги сложите върху рака. Той ще ги поеме. Ще почне да прави тъпото нещо, както се нарича. И ако искате да направя клип как се стегне някоя игра, от която имам, само качете, но проблема. И някой от Максо от България, ако гледа този клип, направете поредица на World of Warcraft от 100 епизода. И да знаете, ще ви впиша в коментара, че тая поредица е най-яката в света. Да направите специално за мен такава поредица. И ако някой ми каже, няма гледаме клип филмчета. И като цяло, това е за първи епизод. Бай-бай!